Добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли в нашето студио. Днес е понеделник и официално започна втората пауза за двубоите на националните отбори. Към момента е стопиран клубния футбол в българския елит. Ние обаче ще си припомним всичко това, на което станахме свидетели в последния до момента рунд в FBET Лига, именно 13-я. Останете с нас, започва обзора на кръга. 13-тото завъртане в FBET Лига отново не разочарова. Страстна подкрепа, горещи емоции и битка за всеки сантиметър терен. Напрегнати сблъсъци между отбори, търсещи край на лошите серии на всяка цена. Трябва да сменим главата, чип, както се казва. Кой ти казва, че съм неспокоен? Просто питам. Изглеждам ли ти неспокоен? Не. Футболен спектакъл във Варна за първото място. Тук се играе трудно. Но всички грешат, така че... Футбол на България отново притъй дъх за най-чаканият матч. Вечната класика. ЦСКА Левски. Понякога желанието надхвърля, може би, и възможностите. Не беше нужна много мотивация. Това е дерби. Елитен футбол, елитни амбиции, елитни емоции. Започва обзорът на 13-я кръг в FBET Лига. И някои запомнящи се сблъсъци, на които станахме свидетели в отминалите 3 дни. Стартирахме в петък, преминахме през съботния ден наситен с много вълнуващи и като цяло дерби, двубой, всичко приключи и във вчерашната вечер в Разград. Как обаче започнахме в петък? Първата среща бе под тепетата, там където намираш се в поредица от 5 последователни шампионатни ангажимента без успех. Новака Крумовград посрещаше водения от Христо Янев тим на Ботев Враца, който до този момент бе вкусил от всичко по малко под ръководството на новия си наставник. Един успех, едно поражение и едно равенство. Какво обаче донесе 13-я кръг и конкретно двубоя срещу Крумовград на врачани? Нека си припомним. Крумовград посрещна Ботев Враца единствено с мисъл вперена в победата. Неманя Милянович и компания бяха забравили вкуса на победата повече от месец, а сега опонент бе новата версия на врачани, водена от Христо Янев. Непредсказуем сблъсък между непознати съперници за началото на кръга. Отлична комбинация на Крумовград, Октай Юсеин. Продължи към Александър Колев, той ще може да стреля в крайна сметка, прави го! И 1-0. Голът е на Даниел Милянович. Удар на Жак Пехливанов от дистанция, който преминава в страни от вратата. Добри се изгледите тук пред Ботев Враца. Много пространство пред Мочил Цветанов. Той може да стреля. Разбира се, че ще го направи. Топката минава над гредата. Разбира се и с намесата на Янко Георгиев. Ниско подаване към близката града. Удар към вратата. Какво спасяване на Янко Георгиев? В крайна сметка гол. Маркирана обаче е засада. Сякаш човека, който успя да прати топката във вратата, Луис Фелипе бе човека, който се намираше в положение на засада. Велев към Мендоса. Центриране на жителица, което не изглежда никак зле. Ново разбъркван удар към вратата. Удар, който спира в Янко Георгиев, но отново е маркирана засада. Крумовград успява да победи Ботев Враца, с което слага край на серията от 5 последователни срещи без победа. Труден матч срещу директен опонент. Както казахте, записахме няколко мача без победа и днес бе важно да спечели. Направихме добър матч, особено в защита. Два мача не допускахме гол, което е позитивно. Искам да поздравя играчите. Бяха концентрирани, особено в последните минути. Много важна победа. Постарахме се да използваме всичко, което отбора на Крумовград ни предоставя като възможности. Не бяхме достатъчно агресивни, не достатъчно настъпателни в крайната фаза, плахи, когато играеме с топката. Знаехме какво търсят, какво искат и как ще ни отбележат гол от ситуациите, които създават на отборите, с които играеха. Въпросът е, че по много наивен начин допуснахме точно в такава ситуация да ни отбележат. В
Второ поредно поражение за възпитаниците на Христо Янев, които допуснаха обрат от ЦСКА 1948 в предходния кръг. Сега пък едно попадение се оказа достатъчно за домакините, водени от Неманя Милянович, да стигнат до първи успех след пет последователни двубоя без победа. А в герой за тима се превърна сина на наставника на новаците Даниел Милянович, който отбеляза второто си попадение от началото на сезона и по този начин Крумовград посреща паузата в добро настроение, вероятно и с приповдигнато самочувствие след първата победа от доста време насам. Вторият двубой от 13-я рунд противопоставяше два тима, които се бореха за по-добри резултати и повишаване на своето класиране. Локомотив София бе спрял не кого да е, а втория в таблицата Черно море в предходния рунд. Изправяха се обаче сега хората на Данил Дончич срещу тим на Берое, който, забележете, бе в серия от цели 6 последователни двубоя без успех. Грабнали някои трите точки по таязмото, разбираме сега. Първите съвместни седмици на Беро и Хосе Луиса Чиари не бяха никак спокойни. Само една взета точка от 3 мача удължаваше серията без успех на Зарали, датираща от 19 август на 6 поредни двубоя. По таязмото пристигна друг тим с нов човек на чело. Данило Дончич промени настроението в Локомотив София, а след хикс с Черно море в предходния кръг столичните железничари търсеха коловоза на победата. Става Гаскардо, остра топка, удар с глава към вратата на Александър Любенов, неточен. Политино, вини Триболес, сигурност не е в засада, стреля Триболес, спасяване на Любенов. Политино. Още едно центриране към Вини Триболе. Шанс за Вини Триболе. Спасяване на Александър Любенов. Политино очаква подаване. То стига по-скоро до централния нападател Годой. Напредва Годой. Стреля Греда. Една ситуация за Старозагорци. Възможно Зоил 101-1 с Любенов и бележи. Може ли да има засада при първоначалното подаване към Вини Триболе? Засада. Минимална засада на Вини Триболе. Вини Триболе. Спира топката Вини Триболе. Стреля. Аут. Топка на далечната града. Нова възможност за Вини Триболе. Удар право в Александър Любенов. Центриене без удар след него. Ойус. На далечната града праща топката. Ойус. Удар, който е изключително опасен от Родочана Сквадроне. Центриране, което е много опасно. Изумително спасяване, но все пак гол за Локомотив София. 86-та минута с първите си два точни удара. Локомотив София застраши, а след това и наказа вратата на Родриго Ачинели. Локомотив София печели матча. Имахме доста положения, които пропуснахме, не успяхме да ги превърнем в голове. Доволен съм от своите футболисти. Беше силен матч за нас със страхотен ритъм. Нашият отбор нямаше късмет, за да може да спечели и в крайна сметка загубихме. Ако анализираме резултата, е ясно, че не се намираме в най-добрата си форма. Боли ме от загубата, но съм убеден, че пътят, по който върви отборът, е правилният. Първото полувреме е едно от най-лошите полувремена до сега, откако съм аз треньор на Локо София. Даже казах на момчетата ни на тренировка, така зле не играхме. Допуснахме на противника да създаде много опасни ситуации пред наш гол, което не допуснахме с по-големи отбори като ЦСКА и Черноморе и Лудогорец. Обаче това е футбола. Момчета се малко отпуснаха.
Дерой продължаваше да търси първата си победа под ръководството на новия наставник Луис Ачиари. В крайна сметка обаче Зара Лии навлязоха в поредица от 7 последователни двубоя без успех, 6 от които загубени. Що се отнася до червено-черните, там герой за тима на Данил Дончич се превърна бранителят Даниел Ками, който отбеляза първото си попадение в елита с червено-черната фланелка. И по този начин железничарите се насочиха към паузата в добро настроение и забележете след 2 последователни сухи мрежи, нещо, което щеше да помогне на Локомотив София да завърши 13-я кръг, не по начина, по който го започна, а именно с най-силно пропускливата отбрана в FBET Лига. Първите две срещи от 13-я рунд бяха в Пловдив и Стара Загора. Какво обаче ни очакваше в така вълнуващия съботен ден, разбираме след кратка пауза. Обратно в нашето студио, дами и господа, откъдето обзора на 13-я кръг в FBET Лига продължава. Минимални победи за Крумовград и Локомотив София, с които стартира 13-я рунд. Съботната програма обаче ни насочваше към центъра на София, където се очакваше страстите да бъдат изключително разгорещени и нямаше как да бъде друго яче, когато червени и сини се изправяха един срещу друг в 161-то издание на шампионатното дерби между ЦСКА и Левски. Какво обаче се случи в хода на този така вълнуващ двубой? Дерби номер 161 противопостави двата колоса в българският футбол. Червената армия бе подготвена за нова битка. Армейците мачкаха всичко по пътя си в последния месец, а командир Нестор Ел Маестро очакваше пореден мастер-клас. Сините знамена не се вееха толкова високо след загубата от Лудогорец. Левски нямаше победа срещу директен опонент от началото на сезона, а Николай Костов дебютира като треньор в най-големия матч в българския футбол. Какво се случи пред над 30 000 верни червени и сини фенове, разбираме сега. Турицо спечели спорната топка, изпреварвайки Цунами. След това Джонатан Линдсет. Пробва нещо много атрактивно норвежеца. Неточен изстрел в крайна сметка. Ето подаването на Митков. Топка насочена към Кристиан Димитров. След това Андриан Краев. Затрудни го става Босато. Чухме обаче и съдийски сигнал за нарушение срещу футболист на ЦСКА. Краев в борба с Джонатан Линдсет успя да опази притежанието на топката. Андриан Краев, Асими Фадига сега. Междувременно Уелтън в наказателното поле на ЦСКА, изпитвайки болка. Изстрел сега на Роналдо! Топката във вратата! Левски повежда! 43-та минута! Линдсет елементарно сбъркана топка от седмицата на ЦСКА и сега пространство пред Уелтън, който с лекота премина покрай Турицов и тук ЦСКА оцелява. Не Турицов, а Енес Махмутович беше подминат с огромна лекота от Уелтън. Възможно за армейците Линдсет! Сега пространство пред Андриан Краев. Той е сред футболистите, които биха могли да стреля. Точно на такова решение се довери. Тук обаче отсъстваше точността. Фантастичен пас на Амос Юга за Тобиас Хайнц. Той обаче се позабави на зон. Пак претенции от страна на ЦСКА. Дюкенс на зон. Страни от вратата. В 68-та минута ЦСКА пропуска отлична възможност да стигне до второ попадение във вратата на своя вечен съперник.
топката сега в краката на Уелтън. Левски може да атакува опасно. Уелтън премина покрай Махмутович и стрел! Страни от вратата. Майкъл Естрада, възможност за червените. Майкъл Естрада се забави. Карясо, все пак атаката на армейците продължава. Фаетон и стрел на Фаетон и спасяване на Пламен Андреев. Спасяване на Густаво Босато. Традослав Гидженов слага край на матча между ЦСКА и Левски. Равенство 1-1 в 161-то издание на вечното дерби. Мога да кажа, че сме разочаровани, защото бяхме в по-добра форма преди матча и генерално смятам, че сме по-добрият отбор. Искахме да спечелим за нашите фенове. Не беше най-добрият наш матч, но сега ще починем няколко дни и ще продължим усилената работа. В следващата фаза на първенството искаме да спечелим всичките си матчове. Мисля, че пропуснахме момента да използваме предината в резултата. Допуснахме малко глупав гол, което промени ситуациите на терена. По принцип ни започнахме много добре, играхме, противопоставяхме се добре на силовия футбол на ЦСКА. Бяхме готови за този вид футбол. Приемахме и техните атаки, които бяха еднообразни през целия матч. Имахме възможността да отбележим. В началото на второто повреме имахме идеална възможност да затвърдим резултата. Не се получи, обратно получихме гол. Така е с футбола. В дебюта си като наставник на чело на Левски Николай Костов стигна до равенство срещу вечния съперник. Неговия колега пък Нестор Ел Маестро след поражението през кампанията 2018-2019 сега взе точка срещу сините, а герои за двата тима бяха Роналдо и Джонатан Линдсет, които след Дюкенс на зони Хайн за червените и Уелтън и Илян Стефанов за сините се превърнаха в футболист номер 3 и в двата лагера разписал се във вечното дерби от сегашните състави на сини и червени. Конкретно този човек от за попадение номер 210 за Левски в историята на шампионатните сблъсъци срещу червените, а това като цяло бе и първото дерби от последните 6, в което и двата тима намериха пътя към вратата на противника. В крайна сметка развръзката бе следната, а именно подялба на точки в първия двубой от съботната програма. Втората среща. Отново оставаше цялата емоция в столицата на стадион Александър Шаламанов. Славия бе на прага на антирекорд от 11 поредни двубоя без успех, посрещайки тима на Арда, който спечели всяко едно от последните си 5 шампионатни битки. Какво обаче се случи на белите и успяха ли те да завоюват първи успех под ръководството на Иван Колев? За малко по-голямо самочувствие и увереност, нека видим. Славия бе опрян до стената. 10 поредни мача без успехи, предстоящ сблъсък с Арда не даваха поводи за оптимизъм на славистите. Иван Колев изведе белите до само една точка от първите си 3 мача без отбелязан гол. В София пристигна тимът на Александър Тунчев, който летеше високо след исторически 5 поредни победи. Нов неуспех и черна страница в историята на белия клуб или край на рекордната серия на кърджалици. Шанс за Славия сега, директен изстрел. Анатолий Господинов обаче внимаваше. Защитата на Арда също е на ниво. Сега тя трябва да се справя. Изпълнение с глава, което минава над вратата. Ето е първата по-сериозна опасност. Тя отива на сметката на Славия. Станислав Иванов сега по десния фланг. Иван Минчев срещу него. Станислав Иванов се справя. Стреля след това. Видим докъде ще стигне цялото нападение. Пресол Боруков стреля. Каква намеса само в защита от страна на Венцислав Керчев. Жизнено важен шпагат за вратата на домакините. Може ли в този момент Славия да поведе в резултата? Отговора е да. Тони Тасев със страхотно изпълнение успява да преодолее Анатолий Господинов в заключителните секунди на първото полувреме. Славия успява да поведе
Отбора на Арда ще остане и с човек по-малко в оставащия по-малко от четвърт час, тъй като Станислав Иванов получава второ официално предупреждение и съответно червен картон за тези свои действия в случая срещу Тони Тасев. В този момент обаче чуваме последният съдийски сигнал. Дългото чакане за Славия приключи 1-0 в 13-я кръг срещу Арда. Аз съм от кратко време тук, но трябва да ви кажа, че играчите тренират изключително сериозно. Най-важното, влагат много мисъл в това, което вършат, разбират това, което вършат. Доколко им тежи до сегашната серия, трудно е да оценува, но във всички случаи доста, доста сериозно. По-важното е това, че те забравиха тези проблеми и се концентрираха изцяло в задачите, които имаха да изпълняват. И си ги изпълниха просто перфектно днеска. Нашите играчи успяха на моменти да надиграват Арда и по този начин надявам се да разберат, че техните възможности са значително по-големи. То нямаше за какво да се хванем нещо позитивно в днешния матч. Може би от началото на сезона това не е най-слабия матч. Абсолютно нищо не се получаваше. Бяхме плахи, бяхме вяли, далече стояхме от противника в единоборствата, в креативен план не създавахме абсолютно нищо. Точно това говорихме и сега вътре в съблеканата, че просто не мога да си го обясна. След 5 поредни победи трябваше да дойме със самочувствие и това, което през седмицата правихме да се опитаме да го направим днес, но за съжаление се получи. Невъзможно бе да е на отсрещния полюс на настроението Александър Тунчев след безспорно най-постната продукция на кърджалийци от началото на кампанията, която доведе и до край медения месец за футболистите в синьо-бели екипи. Славия ликуваше с първи успех у дома през кампанията, който до голяма степен бе изкован след дебютното попадение в течение на сезона на Тони Тасев. Иван Колев се поздрави с първи триумф начело на белите при третия си престой на стадион Александър Шаламанов. А това бе и вторият двубой от съботната програма. Третата среща ни прехвърляше край морето, там където един срещу друг се изправяха лидера и преследвача в таблицата в FBET Лига. Черно море посрещаше Локомотив Пловдив. Моряците все още без загубена точка на свой терен до този момент. Локомотив Пловдив вкусил горчилката от загубата само веднъж и то в предния кръг. Видяхме ли реакция от гостите и въобще какво се случи в този дуел? Стадион Тича бе арената на сблъсъкът между първите два отбора в подреждането. Моряците продължаваха стабилният си курс, бидейки единственият непобеден тим от началото на сезона. Пловдивският Локомотив бе спрян от ЦСКА в предходния кръг, а сега се нуждаеше от ново задвижване от своят машинист. Две от най-резултатните атаки, две от най-стабилните защити. Илиян Илиев срещу Александър Томаш, Черноморе срещу Локомотив Пловдив. Има ли удар? Атанас Илиев с акробатично изпълнение. Мазир Сула. Шанс за Черно море! Топката е във вратата. 1-0 за моряците. Даниел Димов открива резултата в 39-та минута. Ето за това Даниел Димов е на терена. Ето за това той е с капитанската лента. И за това Даниел Димов е незаменим в състава на Илиян Илиев. Центриране в наказателното поле. Топката е във вратата на Черно море. Евандро центрира. Нито един футболист на моряците не игра с топката, която влезе във вратата на Иван Югеров. Може би случайно, но пък този гол трябва да тежи на сметката на цялата защита на моряците. Локомотив Пловдив обаче отново атакува. Шанс за Джовани, който получава в наказателното поле. Пак Евандро! 2-1! Тотален шок за моряците в края на първата част. Черно море се намира в много, много сериозен нокдаун в края на първото полувреме. На
Назир Сула. Тук Хорхе Сигура дали няма да бъде изгонен. Хорхе Сигура има жълт картон. Много тежък бе удара между Назир Сула и Хорхе Сигура. И двамата остават на тревата. Вижда жълтия картон, а след това е червения. Локомотив Пловдив ще завърши този мач с 10 души. Още едно грубо влизане, което ще донесе още едно официално предупреждение. Евандро го получава. Червен картон за автора на две попадения. Евандро. Александър Василев с центриране. Има ли кой да нанесе удар? Града! Арлин Дакай праща топката в градата. Динко Хорка се намеси и неговата реакция също бе решаваща. Дешера, центриране. Живко Тарасов с глава. 2-2! Какъв мач на тича! Живко Атанасов праща топката в мрежата на Динко Хоркаш, дори и вратаря на Локомотив Пловдив, който прави чудеса от началото на сезона. Нямаше отговор на това центриране. Александър Василев с поредно центриране. Топката е продължена към Владко Друбаров. Алекс Фернандес с левия крак. Шут, рикошет и гол! 3-2 за Черноморе срещу Локомотив Пловдив. Мач режда герои. 3-2 за Черноморе в 11-та минута от даденото продължение. Дали има фаул срещу Ангел Ласков? Това е въпроса. След това Ангел Ласков дали играе с топката под влиянието на футболист на Черноморе, който се намира в засада. Така, решението е взето. Засада. Гол няма. Резултатът остава 2-2. И след толкова много емоции, този мач завърша при резултат 2-2. Или стана хубав така двубой с така доста напрежение в него, но аз до гола нашия съм много доволен от отбора. Играхме по начина, който трябва да играем. Да, Локомотив са добър отбор, могат да си я подават, не го допуснахме да го направят. И след това изравнителен гол, но отбор като нашия опитен не може да ни повлияе толкова голямо време в играта да се изгубим. По принцип. Тук при нас малко трябва, нали, да се запали искрата и видяхте, че накрая можехме и да вземем трети точки. Като цяло наистина двубой с голям заряд. Ние бяхме отбора, който се стараеше да играе повече футбол. Черноморе е отбор, който е доста добър отбор, с доста добър треньор, но ние желаехме повече победата, докато бяхме с честно равенство. Може би трябваше да решим мача в началото на второто по време, но това вече е опит, това вече е класа. Ами да, и Локомотив Пловдив, докато бе едни гърди напред спрямо своя съперник, можеше да вземе пълния комплект от точки. Няма как съжалението да не е на лице и в лагера на домакините спрямо отменения гол. Правилно, редно е да отчетем на Алекс Фернандес. Един истински трилър, който ни предложиха отборите на Александър Томаш и Илян Илиев. Двама от виновниците за изключително силното представяне на смърфовете и моряците от началото на кампанията. И това да станем свидетели на толкова драматичен дуел на тича, в крайна сметка завършил при зрелищно равенство 2-2. А това бе и последната среща от съботната програма, уважаеми зрители. Те първа се задаваха нови три вълнуващи сблъсъка в неделя. Кои бяха те и какво ни предложиха? Продължаваме след кратка рекламна пауза. Останете с нас.
Обратно в нашето студио, дами и господа, за финалната част на обзора на 13-тия кръг в FBET Лига преминахме през първите пет вълнуващи мача, които ни предложи петъчната и съботната програма. Сега бе ред да видим какво ни очакваше в неделния ден, последен от програмата на 13-тия рунд, а той започваше във Велико Търново. Там, където Светослав Петров щеше да опита в официалния си дебют начело на боларите да измъкне виолетовите от блатото, наречено 16-то място в класирането, в което бяха затънали все по-силно, а Хебър пък щеше да опита да прекъсне негативната тенденция от резултати, в която бяха навлезли хората на Любослав Пенев, след иначе изключително силния старт на настоящата кампания. Какво обаче се случи край Царевец? Последното място на етър в лигата донесе вятър на промяната по Царевец. Светослав Петров пое боларите на фона на 4 поредни загуби и всичко извън точка или 3 щеше допълнително да утежни процеса. Хебър пристигна в старата столица след две поредни равенства, предшествани от 4 последователни загуби, а нов неуспех щеше да приближи гробарите до дъното на таблицата. По-различно избраха четата на Любослав Пенев. Ето го сега центрирането и то се получи, това е гол. 1-0 в полза на Хебър. Страхотно центриране на Пенев право на главата на Георги Николов, който пък с безпощаден удар с глава открива резултата. Четвърта минута на двобоя и вече виждаме и първото попадение в този двобой. Още центриране, удар с глава и ето го попадението. 1-1. Много бърз отговор на домакините. Ивайло Димитров бележи. Минутата е 12-та. Етър с първото си по-опасно положение пред вратата на гостите от Хелор. Успява да възстанови равенството. Георги Ангелов и за пореден път притеснен от Георги Ников. Този път добър пас. Юкер Будинов праща топката в наказателното поле. Удар и 2-1 в полза на Етър. Шахредин Бухолда бележи в тази 34-та минута. Хебър. Пенев, подкрепен е от Роберт Мазан. Именно към словакът е подаването. Центриране на Роберт Мазан. 2-2. Георги Николов не прощава при тези ситуации. Отново сериозна грешка в отбраната на Етари. Георги Николов бележи второто си попадение в този двубой. Сега пасът е към Роберт Мазан. Той успя да овладее. Центриране на Роберт Мазан и още един гол във вратата на Етър. Резултатът вече е 3-2, а Николас Пенев е в прегръдките на своите съотборници. Та сега още едно центриране. Топката е в краката на Бастунов и той я праща за четвърти път в мрежата на Етър. Страхотно изпълнение на Ангел Бастунов с много мощен шут. Мартин Михайлов, който решава да центрира, намери Роберт Мазан там. Удар на Роберт Мазан и пети гол във вратата на Етър. Какво се случва с отбраната на домакините? Не обезпокояван Роберт Мазан успя да овладее тази топка и след това да я прати за пети път във вратата на Мартин Величков. Николай Янков ще изпълнява. Ето го центрирането му. Сигнал обаче на Васимир Елхатип. Играч на Етър остава да лежи на тревата. Мартин Моран е това. Държи се той за главата. Това е интересно. Вар. Най-вероятно Георги Николов ще бъде изгонен, тъй като виждаме тук удар с лявата ръка в главата на Марти Моран. И да, Васимир Елхатип в тази 77-ма минута ще изгони Георги Николов. Гостите от Пазарджик вече са с човек по-малко на терена. Хайде, гледайте се малко, е! И отново опасно сега след корнер, този път греда. Георги Ангелов прати топката в страничния стълб на вратата на Игонен. Бяха много близо до това да отбележат трети гол. А в този момент Васимир Елхатип
дава последния съдийски сигнал на двубоя между Етер и Хебър. Гостите от Пазарджик спечелиха впечатляваща победа с 5-2. Най-жалкото е крайния резултат, защото прекалено много голове. Най-лошото, това, което ме притеснява, е начинът, по който допуснахме головете. Предстои ни много работа, наистина, но това, което не ми харесва, е отношението. Говорим една седмица. Да, верно, не, времето не е било кой знае колко много, но концентрираме се, говорим върху определени неща, върху определени моменти в едната и в другата фаза и получаваме голове точно от нещата, които искаме да предотвратим. Трябва да сме реалисти, да кажа, хубаво, че създаваме ситуации, които го правим винаги. И старанието на футболистите, особено след 2 на 2, нали? След първия гол 0 на 1 имаше, може би, някакво отпускане, може би и през главите минаваше мисълта, че матчът е приключен. Ние сме в средата на първото полувреме. Но 2 на 2 в края на първото полувреме, добре, и след това започнахме така доста ударно, нали? Много целенасочено и постигнахме добър резултат. Петзвездно представяне от футболистите на Любослав Пенев. Разочароващ дебют за Светослав Петров начело на боларите, които допуснаха тежко крушение с 2-5. И за втори път в течение на кампанията инкасираха толкова голям брой попадения след загубата в Разград с 0-5 от шампионите. В герой за тима от Пазарджик първоначално се оказа Георги Николов, който наниза нови две попадения и вече се изкачи на първото място заедно с Дюкен с назони Атанас Илиев на върха на голмайсторската листа в българския футболен шампионат. И на зони Атанас Илиев обаче с поне едно попадение от 11 метров наказателен удар. Това момче с цели 7 попадения, нито едно от които отбелязано от ДУСПА. В крайна сметка обаче героя се превърна отчасти и в грешник, след като в края на срещата Георги Николов получи червен картон и по този начин ще пропусне най-малко следващия шампионатен ангажимент за своя тим. По този начин завърши първата среща от неделната програма, която бе в Велико Търново. Насочвахме се към втория двубой, който също предполагаше да бъде изключително вълнуващ. ЦСКА 1948 посрещаше Ботев Пловдив в Бистрица. Трудното начало за ЦСКА 1948 и младият Николай Панайотов изглежда преодоляно. Стабилизиране на резултатите, но и на играта бяха основната цел за червените и в последните три матча това бе постигнато. Ботев Пловдив също търсеше изход от кризата. След трите на успеха на Киркеза в дебютните му дни, триумфът в дербито на Тракия даде възможност на канарите да литнат отново. Няколко лъжливи движения от Русев, след което центрирана към далечния край на наказателното поле. Даниел Кайзер трябваше да се намеси и го направи. Тук пред погледа на Емил Ценов. Още едно центриране и възможност за ЦСКА 1948 в петата минута. Гредата спасява Ботев Пловдив. Русев с едно докосване към Чочев и той с едно докосване за Педриньо. Добра скорост от Педриньо. С първото докосване бразилеца предпочете да центрира. Блокирано е обаче неговото подаване от Джеймс Едуо. Второто центриране на Педриньо е успешно. И още една ситуация, в която Ботев Пловдив не е добре подреден в наказателното си поле, не е подготвен за центриране. Редара Бей продължи за Антуан Барлан. Фауста Степанович в подкрепа на Барлан. Той завършва сам точно изпълнение от Антуан Барлан. Намеса от Даниел Наумов и първи корнер за Ботев. Карагарен. Хубаво подаване към Ивайло Чочев. Неточно изпълнение от капитана. Чудесен шанс за ЦСКА 1948 в добавеното време на първото полувреме да излезе напред в резултата. Страхотна възможност. Още една такава за ЦСКА 1948 и пак Ивайло Чочев е човека, който се озовава на върха на нападението не един и два пъти. Се случваше това и през първото полувреме. Кьартансон. Колебание от Даниел Кайзер, което позволи на Кьартансон да отбележи, но има и вдигнат флаг за засада. Имате ли величината?
Ще подаване още веднъж от Георги Русев. Ивайло Чочев завършва топката. Преминава за пореден път покрай вратата на Даниел Кайзер. 14-ти неточен удар. Русев. Хубаво подаване на Георги Русев. Този път изстрела на Ивайло Чочев е точен. А ЦСКА 1948 излиза напред в резултата. Още един момент, в който Ивайло Чочев е изпуснат. И тук вече нямаше грешка от капитана на ЦСКА 1948. Гол номер 4 за него от началото на сезона. Прозвучава и последния съдийски сигнал. Оф с попадение на Ивайло Чочев в 86-та минута. ЦСКА 1948 стига до успеха срещу Ботев Пловдив. Червените остават непобедени у дома. Като цяло съм доволен от старанието най-вече на отбора и начина, по който влязахме в мача. Така радващо, че първото по време успяхме да създадеме немалко набора ситуации, чисти ситуации, но това казах и на момчетата на полувремето, че важното е, че ги създаваме и че със сигурност второ по време ще успеем да отбележим. Когато играеш срещу добри отбори, трябва от самото начало до края да ги предизвикваш, за да покажеш качество. Днес нямаше битка и характер от наша страна. В крайна сметка имаме късмет, че загубихме само с един гол. Винаги може да намерим извинения, но играчите, които днес играха, трябваше да са готови. В този матч не показахме нищо от това, което имаме. Трябва да наведем глави и да работим. Да работим много, а не да говорим и да търсим извинения. След първата победа, изкована под ръководството на новия наставник на жълто-черните Душан Керкез в предходния кръг, влакчето на ужасите за Ботев Пловдив продължаваше. Тук достигнали малко по-високо ниво, жълто-черните отново се спуснаха стремглаво надолу след поражение в Бистрица и доста поста продукция, редно е да отчетем. ЦСКА 1948 пък записа втора поредна победа. Хората на Николай Панайотов надигаха глава, а Ивайло Чочев отново излезе на първото място по отношение на броя отбелязани попадения за червените, нанизвайки четвъртия си гол от началото на сезона, носейки още един успех за тима от Бистрица. Това бе и предпоследният в бол 13-я кръг в ФБет Лига, който ще се да завърши в Разград. Там, където Лудогорец посрещаше тима на Пирин, забележете, орлетата взели цели 7 точки в последните си 3 шампионатни визити срещу шампионите, а именно срещу тях хората на Ивайло Петев щяха да опитат поне отчасти да изтрият срама, който събраха в Дания след историческото поражение с 1-7 от Нордселанд в турнира Лигата на конференциите. Как завърши обаче 13-я рунд в родния футболен елит? Нека разберем. Спринт, 72 часа след скандинавското си крушение, Лудогорец бе задължен да се фокусира върху домашната сцена. Най-тежката загуба на орлите, гарнирана с масови оставки, вкара разграчани в тъмен тунел, чийто изход щеше да бъде осветен единствено от победа над Пирин. Благоевградчани летяха високо с помощта на Иво Тренчев, събирайки 10 от 12 възможни точки в последните си 4 мача, а в последните си 3 визити в Разград бяха непобедени. Напредва Гонсалвеш, пас е в ляво за Рикс. Следе, крак, остра топка от Рикс. Спас Делев, 1-0 за Лудогорец. 6-та минута, Спас Делев бележи с глава. За сега няма маркирана засада и Спас Делев празнува попадението. Мунир. Петровски за Фон Витри. Норвежец влиза навътре и стреля удар, който е спасен. Яко Петровски с нов шанс. Още едно спасяване на Кирев. Бенгюзов. Добро центриране на Бенгюзов на далечната града. Месуда, който стреля. Спасяване от Суга. Петровски. Кайло Видал е свободен. Ще достигне до паса на Петровски. Също Вентислав Бенгюзов. Центриране. Яко Петровски с глава. 2-0 за Лудогорец. Седмо попадение за Петровски от началото на сезона. Трето в ФБет Лига. И слушате от поредни двубоя, в които Петровски не се разписва, е прекратена. Фон Витри, хубаво центриране от Фон Витри, намеса от Марио Кирев. Сонко Сумбер, Кроан Круз, пропуск на Круз, пас Делев.
Дори няма да има корнер за Удогорец. Подарък от Абуза Фон Витри. И Рашо пирене на тревата. Удар от Георги Тързия. Спас Делев. Изключителна възможност. 3-0. Но има засада. Лежи на тревата Мартин Бачев. Играе се секунди след това. Много хубаво центриране от Асвак Фон Витри. Комплименти за норвежица. Удара е в главата. Марио Кирев удари Бачев. Естествено без умисъл. Много динамична беше ситуацията в наказателното поле и да приемем, че Владимир Вълков не видя падналия Бачев. Тук тръгна да дава сигнал, спря се. Засада обаче може и да няма. Тук евентуално към Спас Делев. 3-0. Гол остава. Као Видал очаква подаване, получава го Као Видал, копната топка, 4-0, прекрасно изпълнение на Као Видал. И много-много хубав пас на Рик Джонатан, който в нито един момент не се отказа от тази атака. Няколко пъти футболисти на Пирин се опитаха да го фаулират, но успяха да го направят. И още една асистенция за Рик Джонатан. Изобщо не трябва да подценяваме изпълнението на Као Видал, но забележете, Рик взе топката, задържан в гръб, нарушение, което е за картон. Почти беше паднал Рик, остана на крака, надигра Бенгюзов, после с великолепна визия. Фон Витри за Яко Петровски. Яко Петровски, феноменално подаване, пропуск на Рик. След всичките асистенции, които направи Рик, орела Фортуна гледа от трибуните, а Фортуна, съдбата, може би върна на Рик за начина, по който разминаваше преди малко защитниците на Пирин. Турите спечелиха с 4 гола разлика. Не мога да не бъда доволен. Мисля, че второто по време определено беше по-добро за нашия отбор. Първото по време така стигахме до последните 20 метра и не бяхме доста конкретни. Пак имахме ситуации, нали, да отбележим, но мисля, че второто определено и хората, които влязоха от пейката, така внесоха нужната свежест, креативност. Създадохме доста ситуации, отбелязахме 3 гола, така че победата е в графа задължителна. Заслужена победа за Удогорец, с оглед на като показахме, имаше моменти, когато стояхме добре, но просто без да затръсиш вратата на противника, няма как да отбележиш гол. Имаше ситуации, които можеше да ги изиграем по-добре, да се надяваме нещо, защото без да отбележим гол е трудно. Обратно, в защита направихме грешки, грешахме в зони, където не трябва да се греши, и първия гол, и другите грешки, които последваха, просто необяснимо за мен, но все пак може би малко притеснение да е имало. След като записа 3 поредни гостувания в Разград в последните кампании без поражение и в FBET Лига конкретно хората на Иво Тренчев се намираха в серия от 4 последователни шампионатни ангажимента без поражение, 3 от които спечелени. Орлетата преклониха глава пред футболистите на Ивайло Петев, които поеха, макар и скромна, все пак глътка въздух. Оставаше обаче да витае въпросителната, ще продължи ли този човек да води шампионите и като цяло ще бъдат ли приети или пък не оставките на спортно-техническото и оперативното ръководство на шампионите след поражението в Дания. До тук, обаче около тази тема, до тук около последния дуел от 13-я рунд в родния футболен шампионат, който протече последния начин, припомняме си посредством резултатите. Стартирахме в петък с 2 сблъсъка, първи от които бе под тепетата, където Крумовград надделя над Ботеврат с 1-0. Минимална победа за Локомотив София под Аязмото във втората среща от същия ден. ЦСКА и Левски и Черноморей Локомотив Пловдив не излъчиха победители в 2 от дербитата на 13-я рунд. Славия взе така важен успех срещу Ларда след 5 поредни успеха за кърджалийци. Етър в дебюта на Светослав Петров отстъпи с 2-5 от тима на Хебър, който надигна глава след серията от негативни резултати, домакински победи за ЦСКА 1948 и Лудогорец срещу Ботев, Пловдив и Пирин. Как се отразиха получилите се резултати върху временното класиране в таблицата? На първо място с точка аванс пред втория Черноморе продължаваше да бъде Локомотив Пловдив на Александър Томаш. Топ 6 допълваха третия ЦСКА, четвъртия Лудогорец, петия Левски и шестия Арда, който бе с 1 точка пред седмия ЦСКА.
ЦСКА 1948, Крумовград, Хебари, Берое допълваха първите 10 места. Локомотив, София, Ботев, Пловдив и Пирин 11, 12 и 13. 14 бе отбора на Ботев Враца. Иван Колев и Славия заемаха 15-то място, а Етър оставаше последен на 16-та позиция. Единственият тим с само една победа от началото на кампанията. По този начин, дами и господа, протече 13-я рунд в FBET Лига, последен преди втората пауза за двобоите на националните отбори, които можете да наблюдавате пряко в каналите на DM Extra в следващите няколко дни. Огромни благодарности към целия екип, който работи зад кадър за вас. Редактора Никола Крънчев, вашия гостоприемен домакин Валерия Видева, с която преминахме през всеки един от двобоите в течение на 13-ти рунд в FBET Лига. Много скоро отново ще бъдем заедно. Тогава обаче, преди ние да се появим отново на екран, ваши домакини ще бъдат Мирослав Арабаджиев и Павлета Рашкова. За това следете FBET Лига, бъдете отново с нашите студия. Лека и спокойна нощ. До нови срещи!